السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Чрез обещания Месия, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, Allah е създал един джамаат и на тази джамаат Allah Таала е дале важността, че тя е срещнала с предишните. Това възнаграждение не е малко, това не е обикновен джамаат. Милиони, хиляди хора има, които са мусулмани и желаеха, че да срещат това време, времето на обещания Месия и са минали от този свят, значи са починали. Значи от нас всеки един, който на себе си нарича, че той е свързал с обещания Месия и е в джамата на обещания Месия, той трябва да дълбоко да мисли върху тези неща и да върши тези дела, които са вършили предишните хора, които са правили бейт на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и са влезнали в неговия джамаат и чрез възпитанието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям те имаха пряка връзка с Аллах Таала, че Аллах Таала е даже писал в Коран Карим за тях. इन लोगों के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है मैं यशी नफ्सहु इब्तिगा मर्ज़ातिल्लाह, че тези хора, които своя душа продават заради удоволствието на Аллах Таала, значи те заради удоволствието на Аллах Таала са вършили делата, задълженията на Аллах или заповедите на Аллах и въобще не са грижили за нищо друго. На техния цел само това е било, че те да получат удоволствието на Аллах Таала. И след това Аллах Таала без мярка е дале своето възнаграждение на тях. Съратниците на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям са трудили, че да изпълняват заповедите на Аллах Таала, даже толкова са напреднали и толкова са желали, че да получат удоволствието на Аллах Таала, че те са даже дали са въпроси, че как да вършиме ние добри дела от пророк Мухаммад саллаллаху и някои толкова въпроси са дали, че Аллах Таала е спирал на тях, че когато Аллах Таала ви дава шариат, значи Коран, тогава вие няма да давате въпроси, защото някои въпроси ще ви дадат затруднение. И така, Аллах Таала Рауфул бил ибад е. Аллах Таала на своето към своето създание е много милостив и милостта на Аллах Таала е върху всеки един и тези милости спасява на хора от затруднение
И този човек, който заради Аллах Таала е готов всичко да жертва и той е готов да всеко едно дело от Аллах Таала да изпълнява, всеко един заповед от Аллах да изпълнява, Аллах Таала е много милостив към него и дарява много блага. И тези, които има силна пряка връзка с Аллах Таала и в своето общество, те стават пример на Аллах Таала или пример на учението на Аллах Таала и всички заповеди те изпълняват и опитват да изпълняват, който Аллах Таала е дал заповед. अदा करने की कोशिश करते हैं जिनको अल्लाह ताला ने हुक्म दिया। Те също са мили към създанието на Аллах Таала и грижат за техни права. И това е истинска исламска религия, който свързва на човека с Аллах Таала и после обръща внимание към грижа за човечеството. И това е истинска исламска вяра. Това истинска исламска вяра са изпълнили последователи на Хазрат Мухаммад саллаллаху и са показали чрез своето дела, са изпълнили заради това е дошъл обещания Месия Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дошъл да ни показва пътя към тези дела и заради това ние трябва да, пак ви казвам, че ние трябва да провериме на себе си. Заради това искам някои неща от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, някои думи, някои неща, които Хазрат Масия Мауд алейхиссалам в различни места е писали, чрез който ние ще обръщаме внимание към нашия проверка, който към себе си ще праваме. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е показали картина на нашия време и после обяснили, че джамаат какъв трябва да бъде. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещания Месия е казали, че за обикновените ходжи, които не са вярвали на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, той е казали, че аз гледам, че почти състоянието на улемите и на ходжите това е, че който Аллах Таала е казали в Коран Карим, че вие защо казвате това, което вие не изпълнявате? Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че това избъдва върху ходжите, защото те каквото казват, това не правят. И само една вяра има върху Коран Карим, който само думи има, иначе са излезнали напълно от заповедите на Коран Карим и от хадисите. Ние разбираме, че едно време такъв очакваме, че Коран Карим ще отива на небесата. И наистина аз знам, и това е вече дошло и този време, че истинска чистота и страхопочитание, и който получава човек чрез учението на Корана, днес никъде не виждаме. Ако не е това състояние, тогава Аллах Таала на тази джамаат защо трябваше да създава? Нашите противници не разбират това, но те ще гледат, че накрая нашия истинността ще блести като силна светлина и Аллах Таала обещания Месия е казали, че Аллах Таала сам подготви един такъв джамаат, който ще вярва пълно на Коран Карим, и това е много голяма отговорността върху джамаат, който обещания Месия е мечтали от своя джамаат, че казали, че те ще изпълняват, че те ще вярват на Коран Карим. Не само достатъчно е да вярваме, да изпълняват на Коран Карим всеки заповед. И казали, че всичко, който други неща се меши, светски неща, който светски неща има, да отхвърлят от себе си. И това е чиста една група, Аллах Таала ще създаде, и това е същия джамаат. Затова аз ви предупреждавам и аз ви давам съвет, че вие да изпълнявате всичките заповеди на Аллах Таала и на своя живот така да промените, както последователи на Хазрат Мухаммад саллаллаху са променили, и да не бъде така, че някой да отказва от вярата заради вас. Всеки един Ахмади трябва да бъде един много добър пример. И казали обещания Месия, да, аз също това казвам, че всеки един е задължен
че той от лъжа да бъде далече и вие ще гледате и ако искате да гледате пример на пророчеството, както Аллах Тала иска, както Аллах Тала е дале. Аз това знам, че когато милостта на Аллах Тала ще идва и тогава на земя има дъжд и където има неща, които дават файда на човек, плодове, зеленчуци, същото с тях растат и вредни храсти или растения, които трябва да хвърляме. Така Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали, че с добри хора също ще има и лоши хора. Затова всеки един задължен е от Ахмеди човек, че той е да има пряка връзка с Аллах Тала и да моли. И тези, заради коя цел аз съм дошъл, това целта да изпълни. И всеки от вас да много да моли и постоянно молитва да прави. И това е цялата основа е върху Коран и върху хадис. И затова Аллах Тала е дале стихове и Аллах Тала тези, които знамения за Хазрат Масия Мауд алейхи салам, небесни знамения и земни знамения, това са много силни доказателства и това е като един печат от Аллах Тала. И това е предупреждение за хора, за истинността на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Казали, че много добре да помните, че който идва от Аллах Тала, на него Аллах Тала дава един печат. И това е печата на Мухаммад, печат, който никой врагове, никой противници няма да сменяват. И след Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който ще идва от Аллах Тала, той ще идва изпълнението на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и това е печата на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и той чрез това учение ще работи, но той на нас ни е казал, че вие да бъдете примерни, за да хора да разберат света, да разберат, че това е от Аллах Тала. И после той казал, о моя джамаат, Аллах Тала да бъде с вас и той е Всевишния Аллах, той да ви подготвя за крайните на дни на живота, както Аллах Тала е подготвил на последователите на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Много добре да знаете, че света нищо не означава. Проклетен е тази живот, който е само свързано с света и без късмет е този човек, за който само тъгува и притеснява и мечтае само за светския живот. Да не бъде така. Такъв човек, ако е в моя джамат, тогава той чрез измама влиза в моя джамат, защото той е един сух калон от дървото, който никога няма да дава плодове. И нашия напредък в вяра, той показва на нас, посочи към нас по правия път. Той казва, според мен е да бъдете чисти и святи. Това е една рецепта и още друга добра рецепта няма да намерите, че човек да няма никаква гордостта и надменността, нето чрез знанието, не чрез фамилия, нето чрез народа. Такъв начин гордостта, някой човек гордее заради знанието, някой заради фамилия, някой заради богатство, някой заради красота. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казал, никаква гордостта да няма в нас. И когато Аллах Тала дарява на някой очите, тогава той гледа, че всяка светлина, който може да спасява от тъмнина, това всичко идва от небето. И човек винаги има нужда от небесна светлина. Око не може да гледа, докато слънчева светлина от небето не идва. Точно така има духовна светлина, който маха всякаква тъмнина от неверие. Това слиза от небето. Истина ви казвам, че човек, който на човека
Когато страх от Аллах идва от небето и това зависи от милостта на Аллах Тала. Ако той иска да ви дарява постоянно, ако иска той да спира, значи всички, които дарение от Аллах Тала или милости от Аллах Тала, това е заради милостта на Аллах Тала. Ако той иска да ви дава, ако иска да ви спира, когато той желае, тогава каква гордостта може да има? Никой не трябва да гордее заради своя вяра, нето заради своята вяра и нето заради своите молитви, нето заради своите дуи, нето заради своето святост. И същото, както преди съм казал, че светските дела, които има там, също не трябва да гордее, защото всичко идва от небето, от Аллах Тала и винаги трябва да обръщаме внимание към Аллах Тала. Обещания Месия Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че истинския вяра това означава, истинско знание това означава, че човека на себе си да мисли като много скромен, че той да казва, че аз не съм нищо. И винаги той да бъде обръща внимание към Аллах Тала и винаги да търси блага от Аллах Тала и да търси това знание, който знание да изгори вътрешните светски интереси, които дават за религия топлина и след това той ще получи част от милостта на Аллах Тала и тогава може той да получи истинска вяра, тогава на него сърцето ще бъде отворено и тогава неговите молитви ще бъдат приети и тогава блага на Аллах Тала ще бъдат като дъжд върху него и това негово скромността още по-напред ще бъде, още по-успех ще бъде. И той ще разбере, че вратите на Аллах Тала са отворени към мен и тогава той още по-скромен да бъде, защото колко по-скромен ще стане, толкова неговите чувства и блага от Аллах Тала ще идват, ще слизат от небето за него, които ще дават на него или водят към светлината и удалечава от него тъмнина. И тогава наистина чрез милост на Аллах Тала неговия характер ще бъде по-добър. Ако човек мисли в света нещо, че аз съм нещо, това е гордостта. И тогава бавно човек казва, че проклет да бъде този човек. И той е долен или той е по-нисък от мен или аз съм много по-важен от него. И както съм казала аз преди малко, че всеки един трябва да провери на себе си, че дали аз на обещание Месия учението изпълнявам ли или не. След това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале о вярващите хора, вие чрез сила да влизате в това учение, което заради вашия спасение Аллах ми е дале, вие да вярвате, че Аллах е един и подобен на него няма нищо, нето в небето, нето в земята. Аллах не забранява на вас, че вие да не използвате средства, но този човек, който забравя на Аллах и само уповава на средства, Аллах Тала от началото казва това, че ако нямате страх от Аллах Тала, няма да имате спасение, значи вие да бъдете, да страхувате от Аллах Тала и да махате от себе си завист, омраза и гордостта, защото тези неща изядат на човека. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, бъдете далече от тези болести, защото в човешкия сърце има много мръсоти и най-голяма мръсния болест това е гордостта. Ако гордостта нямаше, тогава никой човек няма да бъде наверник. Значи вие да бъдете скромни от сърцето. Обикновено вие трябва да грижите, да бъдете любезни към човечеството, защото вие искате да спасявате на тях и да говорите. Нашите улами има, нашите мисионери има, нашите мураби има, нашите проповедници има, които много служат на джамаат,
Но някога така идва, случва така, че когато върху себе си има някое обвинение, тогава те забравят и показват своя гордостта и показват своя инат. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че вие, които учите на хора, че влизате в рая или идвайте към рая, тогава това е речта, тогава речта няма да има файда. Ако вие в тези малки бройни дни, които Аллах ви е даде за живот, тогава ако ще показвате гордостта, тогава това не е към тех любезността и доброта. Ако така ще бъдете, тогава Аллах Таала каквито дела ви е дале, той ще ви пита заради тези дела, за това да имате страх от Аллах Таала, че той един ден ще ви пита. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, много молете в намаз, за да Аллах да ви дърпа към себе си на вас и на вашите мозък да чисти и вашия сърце, защото човек е много слаб. Всеко едно, който грехове отдалечават от човека, това заради силата на Аллах Таала отдалечават. Ако човек не получава силата на Аллах Таала, тогава не е възможно човек сам да отдели грехове от себе си. Защото човек не е от уста да казва калма, ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах, ваши душите да бъдат пред врата на Аллах Таала и всеко нещо, което има вашите дела, вашите мисли, да бъдат само да уповават към Аллах Таала и също обещание Месия е казали: о моя скъп джамаат, наистина разберете, че вече крайни дни са на света. Света ще свърши и наистина една голяма промяна има в света, за да не измамете вашите души и много бързо да влизате на правия път и да бъдете постоянни в добри дела. Това е много важно нещо, че да приемете истина и да също това е истина, че да бъдете постоянни в молитвите. Тук има две заповеди на Аллах Таала, едно към човечеството и едно към изпълнение на Аллах Таала. Своето лични връзки има и връзки на джамаати има и в тях да бъдете истинни, да не измамате и също Коран да бъде водач за вас. И всеко едно нещо трябва да търсите решение от Коран Карим и на хадис, да не хвърляте като не е нужно, защото те са много важни и с много труд са събрани, но когато има различие от хадис от Корана, тогава такъв хадис няма да вие хващате, за да не бъдете в заблуда. Коран е много грижа, с грижността Аллах Таала е дали на вас, за да вие да оценявате това чиста книга и да не слагате над нищо, над Корана нищо не слагате, защото цялата защото цялото чиста вяра зависи от това. Тези всички неща в сърцата на хора тогава може да действат, докато този човек сам върши добри дела и сам е праведен. Значи, когато вашия таква, значи страх от Аллах Таала ще расте, тогава вашите думи ще действат в сърцата на хора, иначе всичко ще бъде празно, ако човек не върши сам нищо и само да казва на хора. И когато ние вярваме на обещанието на Аллах Таала, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, наистина пред Аллах Таала тези хора не са любими, които носят красиви дрехи или те са много богати или са радостни. Даже пред Аллах Таала най-скъпи хора са тези хора, които слагат вяра над всичко и само остават на Аллах, принадлежат на Аллах. Значи вие да интересувате на второто, не към първото, значи вие да не интересувате света, а интересувате на вяра. Ако аз
на моя джамат, който състояние е било на при Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, много чиста промяна имаше. Но вижте, въпреки пак Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, ако гледам състояние на джамата, тогава много болка чувствам, че още много слаб джамат е и много успеха оставало е много успеха и когато аз гледам благата на Аллах Таала и обещанието на Аллах Таала, тогава моя болка сменява чрез надежда към надежда и също това има, че в Корана е писано, че тези хора, които следят на теб и тези хора, които са отказали на теб до съдния ден, аз ще давам време. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам тогава е притеснявале и тъгувале и е обърнале внимание на своите вярващи и след много време ние още трябва да притесняваме за това, защото времето на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е било много хубаво, но ние малко удалечаваме, много трябва да мислите и много трябва да има нужда за нашия проверка. Обещания Месия Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че това е истина, че моето джамат ще победи над нашите противници. И не е само това, че един човек да е казал, че аз съм писал беят или съм Ахмади, докато той няма да изпълнява всичко, който Аллах Таала е казал, той няма да бъде в моя джамат. Когато такъв изпълнение, който все едно да убива на себе си в изпълнение и да върви на всички, след всичките примери, до тогава не може да казваме изпълнение. И това личи от това, че Аллах Таала е създале за мен такъв джамат, който за моето изпълнение ще убива на себе си като чувства, като духовен начин. И тогава моя тъга се промени в радост, защото моите очи гледат обещанието на Аллах Таала и този повелител дава кораж на мен и надежда на мен. И моя джамат има нужда много възпитание и много учение. Затова аз да обръщам вашите внимание, че да имате силна пряка връзка с Аллах Таала и Аллах да бъде над всичко. И той ви е дал един много велик пример на Мухаммад салалам и на неговия джамат. И после е казали обещания Месия, че вяра да бъде над всичко. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, който желае целта е света и после да казва, че аз съм също Ахмади, той не е в джамат Ахмадия. Според Аллах Таала този човек е, който не интересува светския живот, да не мислете, че аз ще умра от такова вяра. Това вяра отдалечава от Аллах Таала. Аллах Таала никога на такъв човек, който само става на Аллах не унищожава на него. Аллах Таала сам става грижник на него. Аллах Таала е милостив, който човек получава трудности по пътя на Аллах Таала, той получава успеха. Аллах Таала само обича на тези хора и Аллах Таала на техни деца поколение дава беркет. Те са благословени, които изпълняват заповедите на Аллах Таала и никога не е станало и никога няма да стане, че истинския човек на Аллах или който изпълнява на заповедите на Аллах Таала, той да бъде унищожен. Унищожени са тези хора, които остават на Аллах Таала и само интересуват светския живот. Нима това не ли е истина, че всеко едно зависи от Аллах Таала и без решението на Аллах Таала не може да има никакъв успех и никакво удоволствие или улеснение не може да има, докато няма решение от Аллах Таала. Богатството може да има, но кой може да казва, че неговите деца или негова съпруга ще използват това богатство? Помислете тези неща и да създавате една голяма промена, чиста промена в себе си. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, много важно предупреждение, казали, че значи вие свързвате с мен на себе си
тогава аз ви казвам, че може какъв човек е, каква вяра изпълнява, вие да бъдете любезни и добри към него, защото това е учението на Аллах Таала, और बिला तमीज हर एक से че да नेकी бъдете करो, любезни с क्योंकि यही कुरान शरीफ की всекакви तालीम хора, है। може каква вяра да изпълняват वयुतिमून अत्ताम и अला да, हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा। да тези и да храните на тези хора, които са пленници, бедни, сираци, вдовици. И аз казвам, че най-добър характер или дела няма никой друг, освен исламския религия. И също тогава Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че кога аз ще бъда здрав, тогава сега съм болен, тогава аз ще пиша една книга. Тогава Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, който да бъде върху характер, да бъде писана върху характер. И след това Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че каквото аз желая, моя мечта да личи, че това заради моя джамаат да бъде едно ясно учение и изпълнение. И тези пътища да ви посоча, които водят до Аллах Таала. И много голяма болка получавам, когато аз слушам, че еди кой това е вършил или еди кой това не е вършил. И моето сърце не радва от това. И защото джамаат гледам като едно малко дете, който две крачки дига и след това пада и пак става и пак пада. Но аз вярвам, че Аллах Таала ще дава младостта на този джамаат. И също искам да ви давам съвет, че вие да бъдете постоянни в дуите, защото без милостта на Аллах Таала няма. И милостта идва чрез молитвите. И когато милостта идва, тогава всичките пътища той отваря, който Хазрат Масих Мауд алейхи салам молитви и неговите внимание, който сега на нашия време, на Хазрат Масих Мауд алейхи салам време са избъднали. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е гледали много добри примери на своите последователи. Сега на нашия време също избъдват джамаат. Алхамдулилlah, вече е влезнала в младост, в зряла възраст, но също има и някои болести също, както преди съм споменавал, някъде гордостта и надменността срещу един на друго дела или интриги или къвги. Ако ние наистина казваме, че ние сме от джамаата на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, тогава ние трябва да обръщаме внимание на всеки един миг върху себе си, че дали ние служаваме да казваме, че ние сме Ахмади, тогава нашия знание за какво ще ни дава полза, ако не са ни характер не ни е добър. Както Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, или в Корана пише, че вие когато казвате на някой друг нещо и сами не изпълнявате, каква е файда на тази дума? Знанието тогава дава полза на нас, който първо ние изпълняваме, после да казваме на други хора. Между нас да има добри връзки или добър контакт. Докато ние няма да бъдем единни, докато няма да показваме, че ние сме единни, нашия знание няма да ни дава никаква полза. Днешно време, както много врагове има и много силни врагове има, противници има, ние трябва на нашите собствени желания да хвърляме назад и да бъдем единни и трябва да даваме един свършен пример, както да показваме един свършен пример, както Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че Аллах Таала искале, че нашия джамаат да върви по пример на последователите на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Миналия хутбе аз съм казала в хутба Сания, съм кашлял съм и много писма съм получила, факсове съм получила и хора са мислили, че аз съм болен и същото са изпратили различни рецепти, но аз ако да използвам всеко едно рецепта, тогава още ще разболявам. Тогава, иначе хора с добри желания и молитви, Аллах да дава на всеки един възнаграждение и своето блага. И тези, които малки болести има, малко време, няколко дни човек
Stava v този болест и аз пия лекарства също и имам добри лекари също, само вие да молите за мен, Аллах да бъде милостив. Амин. बस दुआओं में याद रखें। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.